Крехки калмари с доматен сос, който е изключително ароматен благодарение на подправките, които използвам. Усеща се пиментон, което е пушен пипер, чесън, малко лук, а ако желаете може да сложите и пикантно или пък например шафран. Все пак наближава сезонът на узото, така че вижте как ги приготвих. Започвам като нарязвам една глава лук на ситно и я запържвам в 3-4 супени лъжици зехтин на умерен огън. През това време си нарязвам 3-4 скилитки чесън, както и калмарите, които аз си взех между другото почистени и без мембрана, за да се улесня максимално. Правя ги на кръгчета с дебелина около 6-7 мм. След като лукът се е запържил, към него добавям чесъна, оставям го да се стопли за 20-30 секунди, след което прибавям и 2-3 супени лъжици доматено пюре. Разбърквам за кратко и погасявам с една консерва от 400 грама домати. За да е още по-вкусно ястието, ще добавя и около една чайна чаша маслини, като в моят случай това са каламата. Както стана въпроси в началото, основното вкусяване ще дойде от испанският микс, който аз ще използвам. Той е от моите партньори spicing.com, за чието сайт имате и 10% отстъпка с кодът ми MIRO10. Ако нямате такъв микс, разбира се, може да използвате пушен червен пипер, малко сладък червен пипер, кимион, мащерка, риган и черен пипер, например. Хвърлям и калмарите в тигана и оставям за около 35 до 40 минути под капак на много тих огън, едва да си къкрят. След като са готови, поръсвам с малко пресен магданоз и тук ми липсва само една студена чаша узо.